set my heart on fire. Горна част се получи доста добре, доволна съм от тренировката. Като сега ще ви покажа какво се случи преди тренировката. Събудих се, претеглих се и бях 56,5 кг. Т.е. свалила съм килограм и половина от началото на свалянето. След което си направих закуска, която също ще ви покажа. След което се оправих и отидох на тренировка, сега се прибирам. И ще ви покажа след тренировъчното ми хранене, след което ще си поговорим малко. Уоу! Добре, така е доста по-добре. Отидох и на пазарувах, защото буквално беше свършила цялата храна. Като преди се направя да ви покажа след тренировъчното ми хранене, искам да поговорим за някои неща. Първо нека да започнем с най-простото. Какви храни да ядем, за да свалим килограми? Така, първо, няма храна, която да качва килограми или пък храна, която да сваля килограми. Това го казвам, защото има хора, които си мислят, че когато изядат нещо вредно, те директно напълняват или пък когато се хранят здравословно, те няма как да напълнеят. И друг път съм ви казвала, организмът ни няма камера, с която да вижда какво точно ядем. И не работи на принципа в момента ядеш шоколад, сега ще ти го лепна като мазнини или в момента ядеш сьомга, няма да ти я лепна. Звучи доста смешно, нали? И друг път съм ви казвала, организмът ни разгражда храната до калории и макронутриенти. Тоест, ако нашето тяло поддържа килограми на 2000 калории и ние изядем по-малко от тези 2000 калории, ние ще свалим килограми, независимо дали сме яли и нещо вредно. И обратно, ако изядем над тези 2000 калории, то ние ще качим килограми, независимо дали сме яли само чиста и здравословна храна. Нека пак да се повторя, за да сваляте килограми, трябва да приемате по-малко калории от тези, на които поддържате тегло, а за да качвате килограми, трябва да приемате повече калории от тези, на които поддържате тегло. Точно поради тази причина не мога да ви кажа, яжте тази храна, за да сваляте килограми или пък яжте тази храна, за да качвате килограми. Да, едни храни са по-калорични от други и с тях по-лесно ще достигнете лимита си за деня, но не самата храна ви кара да качвате килограми, а общият калориен прием за деня. Та какво може да се направи, за да се придържаме по-лесно към диетата си? На първо място, хранете се главно с истински непреработени храни. Като ще ви дам и примери, за да си набавяте протеин, може да консумирате храни като различни видове меса, яйца, риба, извара и други. За въглехидрати може да приемате ориз, картофи, хляб, плодове, зеленчуци, боб, леща, овесни ядки. Като последните неща, които изборих, имат и доста добро количество протеин. За мазнини може да приемате различни видове ядки, зехтин, авокадо, помазна риба, както и други. Добре е между 80 до 100% от храните, които консумирате, да бъдат цели непреработени храни. Ако ви се хапва нещо по-нездравословно, то благодарение на гъвкавата диета, ние ще можем да го вкараме в дневните си калории и макронутриенти за деня. Като ако искате да разберете повече за гъвкавата диета, долу в описанието ще оставя линк към клипа ми за нея. Сега нека поговорим и за още две неща. Протеин и обем на храната. Протеина е най-засищащият макронутриент. Тоест, ако искаме да се чувстваме по-сити и да не бъдем винаги гладни, е чудесна идея да приемаме адекватно количество протеин. Около 1,8 до 2,2 грама на телесно тегло. Тоест, уверете се, че приемате храни богати на протеин от тези, които споменах преди малко. Колкото до обемът на храната, защо той е важен?
Ами представете си, че приемате 2000 калории, от които сте изяли 2 шоколада и 2-3 парчета пица и ги сравнете с 2000 калории, които идват от 300 грама месо, 500 грама картофи, 500 грама зеленчуци, 1-2 плода, 1 кисело мляко и от 50 до 100 грама обесени ядки и така нататък. С кой от двата варианта според вас ще се чувствате по-сити и пълни? Естествено, че вторият вариант. Така че точно поради тази причина приемайте по-обемисти храни, храни богати на фибри, като плодове и зеленчуци, също така и меса. Като обобщение за целият процес, първо гледате ето този клип, в който разбирате колко калории са ви необходими за свалите килограми. След това гледате ето този клип, в който ще разберете как да разпределите макронутриентите за деня. И след това гледате ето този клип, в който разбирате как да работите с приложението MyFitnessPal с вече определените ви калории и макронутриенти за деня. Тези три клипа са в един плейлист, който може да намерите долу в описанието под клипа. Също важно нещо е сънят ви да бъде на ниво и да имате по-ниски нива на стрес, защото ако тези неща не са в норма, ще се чувствате по-гладни и шансът да преяждате е голям. Така, за след тренировъчното хранене реших да си направя около 200 грама пилешко филе. От тези зеленчуци също 200 грама и 3 цели яйца. Като малко трябва да побързам с приготвянето на храната, да хапна, да се измия, да се оправя и да отида на фризьор в 5 часа, като след малко трябва да тръгвам. Смятам да се пострижа, тъй като не съм се постригвала от много време, а преди се постригвах на всеки месец и косата ми беше в много по-добро състояние, отколкото сега. Така че, хайде да готвим! Готова съм с хапването, изглежда доста добре. Показах ви и макросите към него, като реших да не правя трите яйца сега, а след като се прибера от фризьор със следващото хранене, тъй като мисля, че ми дойде доста. Хапвам го, оправям се и отивам да се подстригвам. Точно съм, почти стигнах и не закъснях. Добре, че фризьорката ще я запомня. Фризьорката е до нас. Добре, прибрах се от фризьора и това е крайният резултат. Косата ми в момента е доста по-жива. Много повече ми харесва. И ми направиха ето такава причещица. Преди да отида да си направя вечеря, ще трябва да изпият този джинджер шот на Jim Beam, който съм ви показала в Instagram сторитата си. Да, фокусира. И ако си спомняте, в първият епизод Радостин го изпи на екс този джинджер шот. Като мен все още ме е страх и не съм пила нито един, но аз ви бях казала, че по принцип са много хубави тези шотове за имунната система. Иначе мириша много хубаво, много ми харесва. Добре. Ой, как се че? Много съм страхлива. Не знам. Късно ли да се откажа? Няма. Айде. Уау! Това е брутално! Между другото, когато говоря ми пари повече. Един момент. Да се успокоя. Между другото, когато го изпиете на екс, не пари чак толкова, да, пари си стабилно и тук в момента доста пари. Обаче, ако го пиеш така на малки глътки, пари доста повече.
Да ще пия малко водичка, защото... Вижте какво сега тържението. Бъй! Вече ще си ги пиеш очищата. Преди да всъщност да отида да направя вечеря, ще направя още на нещо. Бях качила стори, на който поисках телефоните на някой от вас, като казах, че може да ви се обадя по някое време, просто и така да ви зарадвам, да ви чуя какво правите. Сега, за да избера на кой от всички, които сте си написали номерата, те са доста номера, в смисъл доста хора си написали номерата, ще скролвам така надолу, затворени очи и по някое време ще кажа стоп и натискам на произволен номер. Стоп! Добре, момичето, което се падна да се обадя, се казва Божидара. Да. Здравей, Божидара. Кой е? Ива се обажда. Ало. Ало. Тя ми затвори. Това беше много неловко. Еми, ще звънна на някой друг. Защо се притесняваше ми затвори? Момичето се казва Криси. Криси, не ми затваряй. Защо? Никой не иска да ми вдигне. Добре, трети опит. Опит номер 4. Ето веднъж. О, хора. Добре, ще опитам на още 2-3 номера да звъна и след това няма да звъня повече, защото явно почти никой, който се падне, не иска да ми вдигне. Ало. Ало, здравей! Ива се обажда. Мами. Какво правиш? Ако знаеш как се радвам в момента, мами. Да. Ами, да, в момента ти си сигурно петата, шеста, която звъня, другите ми затвориха, защото, нали, не познат номер явно. Какво правиш? Ами, нещо и да не мога да прибрахна. Трябва уча, защото... А, ти си първа смяна на училище или втора? Да, първа съм. Аз ще извън Бургас за това. А, ясно, и пътуваш. Всеки ден. Да. Кой клас беше? 9. Да, да. Супер, радвам се, че се чухме. Ще си пишем в Инстаграм. Да. Хайде, чао, Лека. Чао. Ей, супер сладкото момиче. Много за гей, че ми вдигна. Добре, сега звънна още един номер. Ой, много яко. Момичето се казва Стейси. Еми, и Стейси няма да ми вдигне. Хора, някой ми звъни. Дигам. От тези хора, които съм звъняла. Ало? Ало, Ива, здравева ли? Да. Обожавам да много те обидам, че ми най-здравата и духа е. Обожавам ти. Ооо, много се радвам. Аз ти звъна и ти не ми вдигна. Аз много се срезна. Много се срамувах. Чакай, ти ми вдигна и май ми затвори или не беше ти? Да, аз бях. Да, нали? Аз викам, Ива се обажда и ти задъж замълча и затвори. Да, стана ми срамно за това. Няма проблем, какво правиш? Ами нищо, пиша си домашните ти. Ей, всички си пишете домашните, значи, или учите? Да, аз... какво правиш? Ами нищо, сега ще си правя вечеря и така, снимам супер клип днес и така. Много те обичам. О, благодаря на ти. Много си сладичка. Благодаря. Радвам се, че се чухме. И аз. Чао. Чао. Уу, много, много готино. Ива. А Дашка? Дано да ми вдигне. Ало. Ало, здравей, Ива. Ива се обажда. А, здрасти. Какво правиш? Вечеря. А, и аз сега ще вечерям, обаче звъня на някой човека и така, да си поговоря. Да. Как си? Добре съм, аз до сега учих. Вие абсолютно всички, на които се обадя, учат.
Ами да, 12 клас. А ти си колко в мен, да. Бе, аз трябва да почна да уча. Да, че ми страшни глупости. Само уча неща, които ми трябват всъщност и за това. Ама още малко стана. Ами добре, радвам се, че се чухме. И аз знам да се радвам. Да. Айде, лека и успех. Лека и на тебе. Мерси, и да, чао. Да, ще го снимам. Айде, да, но... чао. Още някой ми звъни. Ало. Ало? Да. Кой се обажда? Ива се обажда. Да! Ти ми затвори! Здравей! Какво правиш? Какво правиш? Ами, нищо. Тук ще изгледам в банята. А, ти затова ми затвори сигурно. Ами, да. Да, няма проблем. Какво прави днес? На училище си била сигурно. Ами, на училище бях, тренирах, ходих на пиано. Е, супер, много яко! И така, ти кой клас? Седми. Е, ти си мъничка. Да. Къде ще кандидатстваш сега след седми клас? Ами, по принцип, мисля в Габрово, в Априлска гимназия или в Лович, в Езикова гимназия. Еми, супер! Успех ти пожелавам, ще влезеш със сигурност, където искаш. Благодаря много. Радвам се, че се чухме. И аз много те обичам. И аз те обичам. Хайде, лека нощ. И на теб, чао. Чао. Супер сладко. Преди да отида да вечерям, искам да ви покажа някои дрешки, както и пълтото, с което бях облечена на фрисьора. Не знам дали го видяхте, докато се обувам, може би малко сте го видяли, ето го и него. Това бяло пълто много е хубаво, много ми харесва. Косъмът е изкуствен, но няма никакво значение, топли изключително много, а и наистина доста красиво пълтото и стои много хубаво. Като цяло тези неща ми ги изпрати един сайт за дрехи. Рея се казва, ще има линк долу в описанието към нещата. Сега ще ви покажа, изпратиха ми тези чорапки, с които тренирам доста често, тъй като са високи. Ето тази пижама, която между другото е супер удобна. Аз много обичам да спя с такава материя пижами. Е доста красива. Една тениска за лятото, понеже е с къс ръкав, на която пише Not Your Baby. Правя сянка, да, виждам. Not Your Baby. Още една блуза, която е на точки. Както и ето това черно елече, което ще го нося с кожно яке и от него ще го слагам отгоре. Най-вероятно така ще го нося. Но сега е малко стотенчко за него. Това са дрешките, които ми изпратиха. Можете да разгледате техният сайт. Както казах, линк ще има долу в описанието. Изпратиха ми и още една блуза с дълъг ръкав, тъй като наистина не мога да намеря, не знам къде съм сложила. Ще излезе снимка ето тук на екрана и ще видите как изглежда. Благодаря на Рей, че ми изпратиха тези неща. Нося си ги и съм много доволна. Ето по този начин ми изглежда вечерята и това са калориите и макронутриентите към нея. Йей, най-накрая ще хапвам. Направо ще изям камерата. И съм супер изморена, защото се държа така. Добре хора, надявам се клипът да ви е харесал, да ви е бил полезен. Ако е така, знаете, палец нагоре, да се абонирате за канала ми. Също така натиснете камбанката, за да може да не изпуснете и следващите епизоди, които правя от тази поредица. Може да ме последвате в Instagram, който ще излезе ето тук. Там съм доста активна, качвам почти всеки ден. И това е общо взето. Наистина се надявам видеото да ви е било полезно и да ви е харесало. Ще се видим съвсем скоро в следващият клип. Чао!